Здравейте, Чавенца! Това тук е новият консултант по здравословно хранене. Здравейте, бе! Приятно ми е! Казвам се Живко! Викат ми... Он е околовръсното! Мишко! Ха! Здравейте, аз се казвам Infaya, a.k.a. Motherfucker Cloud Dance. Костал тук е, брат! Майко, секунда да спре песента! Ой, ма баби, ти си пораснал, бе! Ох, какво голямо момче си станал! Какво ще правим? Гладен ли си? Ял ли си? Какво си правил? Къде си ял? Що си ял? Колко си купил? На каква цена си купил? Кажи ми бързо, не! Извинете, понеже когато... когато се събудя от сън и когато изпия едно кафе, енергията, която получавам, идва в повече. Когато изпия един шейк на Хербалев, получавам много голяма енергия и тази енергия не знам какво да я правя. И понякога така леко избива. Така бях и в училище, така бях и в фитнеса, така бях и в живота, така ще съм и в живота. Нали, извинете ме, понякога получавам енергиен гръм. И тази енергия ми идва малко в повече. Значи този клип го правя специално за тези хора, които ми се набиват много на очи от поне 4 години. И наистина просто не издържах и трябваше да споделя тази истина. И се надявам, че и вие сте така. И вие имате такова мнение като моето. И това наистина е много, много дразнещо. Не ви ли се е случвало, когато сте били в гимназията и когато сте учили, в вашето даскало да е имало такива малко по-големи газарчета, такива, които брат, ко правиш? Брат, аз съм най-големия. Няма по-голям от мене, брат. Дай една цигара. Ако не ми дадеш, ще прибия. Ще кажа на майка ти, че пушиш, ако не ми дадеш една цигара. Ще изям, ще убия. Бам, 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 бам. Как ще говориш ти с най-големия шеве, брат? Псувата, удрята, бията, какво ли още не грабята. И накрая след 12-ти клас, след абитуриентския си бал, вече всичко като потихне, ми е много странно тези хора, където се губят. Именно тези хора съм забелязал, именно тези хора, които са най-големите газари в гимназията, когато завършат човек, някои отиват в Англия, в Германия, като мишки човек башка цял живот, като роби, брат. Не е малко смешно да се правиш на газар в даскове, като завършиш, да си такъв, да си подобен на мишка. Ти няма как да се правиш в училище на най-големи, а след като завършиш да ходиш да башкаш за някакви си 1000 евро като роб. Буквално шефа да контролира. Направи ти, направи онова, направи ти, направи онова, ти не можеш, ти можеш, ти не можеш, ти можеш. То е супер смешно, брат. Окей, добре, ако този човек примерно в даскало се е държал добре, нали, няма е много проблеми. И съзнания, ако отиде в чужбина да работи в някакъв офис или пък в нещо подобно, да не е като роб. Окей, брат, няма никакви проблеми, обаче такива хора, които в даскалото, по-точно в гимназията, човек няма 2 лева да си купят една баничка с един ран, брат. То е много смешно. Как може да имат такива хора въобще, човек? Аз именно съм забелязал тези хора, които в гимназията са най-големите, като завършат училище човек, като минат пред баланти, като минат баловете, като минат изпитите. Даже не им се учи. Защото знам, че като отидат в големия град, там има по-големи мишки. Тук смисъл, в големия град са по-големи мишки, а не по-малки. И нормално, защото ще ги изядат, ще ги е страх, ще бръмчат, ще ги боли, ще викат, ще крещят, ще отварят. Няма какво оставим, брат. Понякога на отсрещния човек, като му кажеш, брат, когато завършиш, нали знаеш, че нямаш никаква реализация, нямаш никакъв потенциал, защото не си учил в гимназията, не си имал хубави оценки, не си знаел много. И той е някакъв такъв, ще стои и ще вика: брат, лъжиш ма, хейтър си, много си негативен. Понякога хората, поне по-голям процент от хората, не могат да приемат
истината такава, каквато е. Просто не могат да приемат, че те са такива. И това адски много мъдрази. Ти ако си истински човек, ако си истински мъж, ако си, нали, ако си момче на мястото си, ако си мъж на мястото си, ако си здраво сцепан на земята, аз като споделя моето мнение, моето искрено мнение за тебе, даже то да е негативно, даже то да е много гадно, ти трябва да го приемеш. Щом аз съм ти го казал, значи е така. Значи наистина аз го мисля и го виждам и ти го казвам. Ти няма как да видиш как се държиш ти с Петко, как ти ходиш на кафе с Мириела и псуваш Станчо Пър. Просто човек тъпо е, брат. Много е тъпо. Тъпо е, брат. Много е тъпо. И понеже аз съм такъв човек, че обичам много да говоря за живота с хора, с мои приятели, с мои роднини. И понеже ми беше интересно какво ще правят моите приятели след като завършат. Попитах двама-трима, попитах и даже и момичета. Нали, по-голям процент ме отвърнаха, ще ходя в Германия, ще ходя в Англия, ще ходя в Белгия, ще ходя в Чехия. Нали, просто ги попитах какво ще бачкат в чужбина. Те ми говориха, ми ще намеря. Може би череши, може би ягоди. Може би ще бачкат в някой голям склад за някой шеф, който цял живот ще е недоволен от тях. Ще ги тропа и ще ги спсува на даден език, а пък те няма да разбира да бачкат, да имат там евро, да имат паунда и тях не ги бърка. Тира човек, разбираш ли, те са готови да станат роби, само и само да ни останат в България, само и само да ни бачкат в България. И добре, най-ми е интересно тези хора, които напускат България са именно хора, които нямат никаква представа за живота. В Даскал са били първи братовчет на мишката, втори на хамстера и трети на котката. Не са учили, не са знаели нищо и никога няма да знаят. И се съгласяват да бачкат за някакви си 1000 евро, брат. Аз лично предпочитам да бачкам за 800 лева в България, обаче да си бачкам моята си работа. Да си нямам шеф, да си бачкам това, което си искам. А не в чужбина да бачкам за някой шеф, който цял живот ще е недоволен от мен. И цял живот може би ще ме отропа. Защото в днешно време се надявам, че знаете, че няма много добри шефове. И това, човек, ми е много странно. Хора, които нямат мечта, хора, които никога са нямали мечти, брат, изведнъж решават, че в България няма работа, брат. Хора без мечти, 12 години прекарани в училище, т.е. 8 в училище и 4 в гимназия, човека се живее без мечти. И като завършат 12 клас, решават, че в България няма работа. Еми, за такива хора, които нямат мечти, в България наистина няма работа. Обаче за хора, които са мечтатели и хора, които вярват, че един ден ще преуспеят, те ще преуспеят. Безспорно е. Никой не може да спре човека, който има силна вяра и който се вяра в себе си. Просто ми е много странно, брат. Лично аз не искам и никога няма да напусна България. Тук съм роден, харесва ми. Окей, може би някои части на България са гадни, нали, дупки-мупки, протести. Може би е имало криза преди време, може би пак ще има, обаче това е именно защото народа не живее без мечти, човек. И там е проблема, че повечето хора не успяват и не могат да го разберат това. Ти ако си мечтател, ти ако имаш планове за своя бизнес, ако имаш преначертан план за твоя бизнес, да преуспееш в живота, да преуспееш в бизнеса, ти ще го направиш рано или късно. Не е трудно, лесно е. Просто трябва да имаш мечта, трябва да имаш план и трябва да действаш. Даже между другото, когато се издигнах в музиката и когато натрупах бая голям рейтинг, първото, което е, натрупах много хейтери, да, това е ясно. Второто, което е, повечето хора почнаха да ме питат: брат, как го постигна? Брат, как го направи? Брат, лесно ли беше? Естествено, като им разказах пътя, по който съм минал аз, те ми казаха: оф, брат, много е трудно, няма съправа. Не, брат, предпочитам да съм сигурна работа. Не, брат.
Ти разбираш, брат, аз им споделям моята съставка за успеха. Казвам им през какъв път съм минал, какво съм правил, кога съм го направил и как съм го направил. Аз човек им казвам точно пътя, който съм извървял, лично аз самия. И те ми казват, брат, много е трудно е, през много труден път си минал ти. Брат, това е твърде смешно и грозно. Да гледаш как един 18 годишен младеж, без мечта, без план какво да прави след като завърши, не му се учи, не му се бачка, иска само пари. Твърде смешно и грозно. Да искаш само пари. Да нямаш мечта, пари. Искаш ли? Пари. Какво искаш? Пари. Ладен си? Пари. И повечето хора се хипнотизират по този начин. И виждат само пари, долари, евро, паундове, рубли. Брат, те не става. Брат, те не става. Даже тези хора, които остават в България да учат, завършват гимназията, отиват в големия град да учат. Учат 4 години, после се връщат в малкото си селце или пък в малкия си град. И се намерят някаква работа, която не е свързана с това, което са учили в университета. Бачкат се за 500 лева, намерят си някаква приятелка и тя бачка за 500 лева, коста 1000 лева. Наемат си квартира. Квартирата им е двустайна, нали, хубав апартамент, 600 лева. Окей, в малкия град ще е около 400 лева човек. 400 лева квартира, толкова вода още, да кажем 200 лева, 600 лева. На тях им остават 400 лева. Като се вземат ядене пиене за месец, остават с, да кажем, 200 лева. Всъщност не вярвам с 200 лева ти да купиш ядене и пиене, кафе, чай, ако пият отделно, нали знаеш, че той все пак са разходи. И да кажем, 300 лева отиват само за ядене, за пиене. И им остават само 100 лева. И с тези 100 лева какво могат да направят? С тези 100 лева какво могат да направят двама? Освен да си гдънат по 50 лева, да отидат брат до най-близкия пункт на Еврофутбола, да пуснат 2-3 фиша и да гледат футбол, брат, да си вземат по една бричка и да гледат Челси, Манчестър, Юнайтед, как цъкат. Много странни хора, много странен народ, много странен свят, много странна вселена. Това беше всичко от мен, просто не издържах, трябваше да го споделя. Това е моята камера, това е моя статив, това е екрана, това съм аз, вие сте зрителите. Фейсбук профила ми е долу на описанието, Инстаграм профила и Снапчат профила. И ви моля да се абонирате за моя YouTube канал. Инфо.